Здравейте, казвам се Мартин Димов, собственик и управител съм на търговски бизнес, който се занимава главно с търговия с врати на едро. Внос основно от трети страни. От 2009 година се занимавам с този бизнес. До момента го развивам и бих казал успешно го развивам. Централният ми офис е във Варна и там съм роден и израснал и оттам съм започнал. Преди около 2 месеца във всички градове в страната, където аз и свързани с мен лица имат складове, беше извършена координирана атака, да го нарека, от Национална агенция по приходите, главна дирекция, фискален контрол беше. Описи и инвентаризации на складове, което разбира се е нещо съвсем нормално и в реда на нещата по данъчен контрол, но ненормалното за нас беше, че след като завършиха тези въпросните описи, служителите на агенцията решиха да преминат към запечатване на складовете ни с обяснението, че обезпечават доказателства по... Има един член 40 от ДОПК. Ние, разбира се, бяхме крайно несъгласни с нашия юридически екип към тези констатации, нали, възможности техни да го направят изобщо на първо място, защото този член 40... Нормира извършването на опис, който именно беше извършен, и след неговото извършване се пристъпи към това запечатване с абсолютно никаква по-нататъчна идея, нали, да се идва наново, да се доописва нещо и така нататък. Разбира се, обжалвахме в съда тези действия. Всичките актове в цялата страна се оказаха според административни съдилища незаконосъобразни. Проблема беше, че административните съдилища имат един срок, в който се произнасят и той не може да мине без него. Нали, съдебната система е натоварена, да кажем, най-малкото. В различните градове е различно. И така получихме съдебни определения, определящи действията като незаконосъобразни и по запечатване на складовете, определящи ги като незаконосъобразни в рамките на от 2 до 4 седмици. И сами разбирате, че за едни сравнително бързо оборотни стоки, каквито са вратите, това е огромен проблем за нашите клиенти и респективно за нас. Представете си един човек, който извършва ремонт в къщи, чака си вратите и в един момент му се казва, бе, тук ще забавим с 4 седмици, примерно. Става скандално, буквално, нали, от наша гледна точка. Не само наша, от негова, че през нашите дистрибутори, до нас, като складодържател и основен доставчик, примерно. Още по-странното беше, че след като разпечатахме складовете след тези съдебни определения, малко след това случката се повтори. Този път от други контролни органи, от дирекция контрол, да я кажа, в ТД на НАП, на НАПовете в различните части на България. Отново под претекст инвентаризация. Тоест един път беше извършена в края на май инвентаризация и втори път в края на юни на ново инвентаризация. Нали? Тя цялата процедура е доста така обширна от правна гледна точка, но имат право данъчните служителите на агенцията по приходите да поискат удължаване от районните съдилища. За съжаление, законодателят е решил, че това разглеждане на делото е в закрити врати и се решава в същия ден. Ние нямаме право на глас, не сме страна. Те го поискват с някакви аргументи, в които ние не можем да доказваме истина ли са или не са. И районните съдилища са длъжни в същия ден да се произнесат по удължаването. И вече тази, бих я нарекал, от моя гледна точка, порочна практика е автоматично районните съдилища да им дават удължаване, независимо, че
аргументите на данъчната администрация са, меко казано, повърхностни. Нали? Разбира се, пак обжалвахме и пак имаме определение на административните съдилища, определение като незаконосъобразни действия. Между другото, понеже в Стара Загора, там не, в този район е, е централният ми склад, делото беше при административен съдия Бойка Табакова, която се оказа, че е председател на административния съд в Стара Загора. И разбира се, тя е забелязала, че това са повторни действия, вероятно, и написа едно определение, в което можем да ви го предоставим, разбира се, в което имаше интересни фрази от рода на дали не се цели друг ефект, неприсъщ на, на обезпечителните нужди, нали, по член 40. Тоест, тя дори загатна за някаква, съдийката го е видяла, че загатва за някакви преднамерени действия и организирани, така да се каже. Отделно от това, тя ги нарече действията на служителите като порочни до най-високата степен на порочност, именно нищожност. Разбира се, нито получихме извинения от някого, нито нищо. Дружеството претърпя много сериозни вреди. Имахме някои договори, не всички, разбира се, не целият ни оборот минава през ангажирани договори, но имахме и такива и там претърпяхме сериозни неустойки. До момента изчисляваме ги в момента и юридическия ни екип и така нататък, но над 1,5 милиона са само на моето дружество. Тези неустойки, които са платени, вредите може би ще са за над 2 милиона лева, които ще претендираме. Чисто хронологично не е след това, ами е успоредно. Успоредно с това всичките ми фирми се биват организирани ревизионни производства, в което, разбира се, този данъчен контрол, никое лице не би трябвало да има нищо против, както и аз самия нямам, стига да не е извън нормите. Както, например, едната ми фирма има четвърта поред ревизия за последните 2 години и половина. Много малко хора са имали такова нещо. Нали? Четвърта поред ревизия и то дълги ревизии, по над година някои от тях, без предните 3 да са открили каквито и да било нарушения или са незначителни на фона на оборотите, да говорим за някакви 2-3 хиляди лева, да кажем, които, разбира се, задължения са заплатени или дружеството няма неплатени задължения. Още по-впечатляващо е, че това дружество, например, за последните 2 години и половина има период, в който не е било в ревизия около 1 месец. Тоест, то вечно е в една ревизия. Нали, това предпоставя някаква, да всеки да подложа на такова нещо, предполага някакво активно действие от някой, нещо и така нататък. Това, което впечатлява в тези ревизионни производства, е, че още на първия ден от заповедта за ревизия ревизиращите екипи са преценили, че ще се открият някакви сериозни данъчни отклонения, въпреки че са минавали предишни ревизии и проверки и така нататък, скоро. И се следват така бързи запори на средства, изпращане на публични изпълнители да запорят стоки в оборот, каквато именно е целта очевидно, да се спре дейността, т.е. да не може дружество, не да се събират някакви дължими данъци или отклонения от данъчно облагане, да речем да се хванат, а целта беше да се спре дейността на тези дружества. Сега, доста от служителите в някои от служителите, бих казал, от агенцията, които извършваха тези действия, заявиха, че едно лице командва всичко това. Лицето се казва Красимир Бояджиев, директор на отдел в Централно управление на НАП, разследване на особени случаи. Аз мога само да предполагам, моето предположение е, че това лице е взело някаква поръчка.
мога да предполагам, че това лице е взело поръчка, защото да накараш толкова много хора да извършат незаконосъобразни действия си е много активно мероприятие. Нали? Буквално някои от служителите така неофициално казваха, че такова нещо никога не са виждали, пък примерно са били от 20 години в агенцията. Нали, директно някой да звъни по телефона, да казва, запечатайте този обект, запечатайте склада. Просто вече е прекалено. Нали. Нали, едно е да имаш първа, втора, трета ревизия, нали, вече да искат да ти спират дейността по незаконосъобразен начин е прекалено. Юридическия екип, който ми помага, беше затрупан от работа, разбирайте, в всичко това. Те са множество на брой протоколи за запечатване, отпечатвания, жалба до директори на ТД на НАП, след това жалби до съдилища, до изяснявания. Всичко това просто отнема време да се свърши всичко, което е необходимо да се свърши от наша гледна точка, наред с това, че трябва все пак и да си управляваме бизнеса. В един ни склад в град Варна беше извършена втората инвентаризация и на другия ден отново на оградата на комплекса се появиха същите служители да казват, идваме да запечатваме по член 40. Водиха така сериозни разговори с адвоката ни, при което нали, той им съобщава, че те нямат право просто така да правят такова нещо, а трябва да имат някаква мотивация, някаква резолюция за проверка, ако щеш, заповед и така нататък, при което те казват, нямам нищо писмено, никой не ми е казал, ама аз имам право тук, каквото си искам да правя и да запечатвам по член 40. Пред тази угроза склада е големичък, така около 9000 квадрата. Пред тази угроза отново да не запечатат склада, използвахме времето, в което адвоката така спореше с служителите и не знам, чисто по-партизански може би го направихме, демонтирахме входните врати на складовете. Разбирате големи, примерно 3 на 3 метра врати, ги демонтирахме